Добър вечер на всички от ВАК групата. Тази вечер регулирахме фаровете на един Golf MK4 с оригинални двусекционни стъклярни рефлекторни фарови Valeo. Един мой приятел беше си купил LED кружки от друго място, но в случая са оцелени добри. Ние трябваше да регулираме вече прецизно фаровете на машина. Фаровете са в много добро състояние. Късите са H7, сложен е LED, и на дългите H1. Регулирахме ги на машина както трябва. Всички реглажи по фаровата уредба работят. Голфа да го видите. Може да покажем тук и пулсметър 1.9 110 коня с малко козове. Няма да е дълги, сега да покажем, понеже много хора казват, че LED кружките заслепявали, кьорели, не ставали. Просто всичко зависи кое как се слага и после адекватния реглаж. И когато кружките са качествени с отсечен фокус, виждате резултата. Далекобойност, отсечена, равномерна светлина, без петна, без зайци, къси. Виждате. Отляво банкета, отдясно. Доволен ли си, колега? Много. Препоръчвам колегата с две ръце. Само един лек реглаж направихме. Виждате резултата. Ето ви дългите хашат, но там ще сложим нещо по-силно по-нататък. Но пак за 26 годишни фарове можем да кажем, че колата има много добри фарове спрямо някои доста по-нови ВАК автомобили. Няма никакви смущения тук на радио. Тук са правени доработки за акумулатори. Не се вижда. Виждате плътен, отсечен фокус. Резултата е този. Но реглажа го правя вечер, за да се види спектъра на светлина на машина. Може да е идеално. А основно масово на GT5 пунктовете го правят денем, въртят там. То трябва да се види вечер на пътя как и що е. Дълги. Виждате за какво става на въпрос. Можем да ви пожелаем хубава и спокойна вечер и бъдете живи и здрави. И посетете колегата.